Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Rocket League и продължаваме с сезоните, както виждате от тази изключително малко мачове. Та, предния път, нямам думи, помните, беше брутално представяне. Днес обаче се надявам да се справим доста по-добре. Браво бе, пичове! Достатъчно съм... Не съм я доста, ама някакво... И да ми да убия някой. Така че... ако загубим, просто правете го сметка. Какво ще се случи с нашия отбор? Направо ще ги изтрепя. Нашите, нали не искате това да се случва? Така че моля ви се, играйте като хората, плиз! Ако искате да живеете, да. Бум! Не, от тук е. Къш. А, това е Russia, бе, what the fuck, аз мисля, че е другия. И това ме изпревари, брат. Алелуя, алелуя. Не! Окей, окей. Живи сме все още. Fuck you, бе, ако ня беше прътнал, я вкарвах. Браво! Браво! Някой да центрира! Аре мен! По-силно бе! Това центриране ли беше? Това беше чисто към нашата врата. Дай! Не стана. Fuck you, е! И на косам. Брат! Ти! Как да не взел съм, ми кажете? Ааа, не успях да обседа. За последните два мача имам повече голове, имам повече автоголове, отколкото голове, брат. Много хубаво. Баси добри отбори имаме. Само автоголове си вкараме. Fuck you, eh. Нямах! Даде ми е твърде назад! Не оцелих вратата. Брат, защо не я чукне? Аз очаквам ти да я чукнеш, да не си вкара... Разбирателство на Макс. Затова я обичам тая игра. Не, не, тук стана катастрофа. Отбора, който преди пиеше всеки, в момента губи от всеки. Много сме добри. Айде, бабай! Та сам се изиграх ситуация. Тука, опа! Прехвърли го моя човек. Няма да го чакам. Дай, брат, давай би! Е, пас якия удар, брат. Имаме една минута да върнем един гол. Кажа, бе.
Мишка. Не към вратата. Аааа, времето не изтича! Ева си удио тип назад да чисти. Браво! Браво! Йес! Йезуе! А така! Отгоре ще я махам! Дайте ми хетрик! Хетрик, хетрик! А, фак, разминах се, край! Брате, ще стоя! Добре! Нека вратата ни! Не! Простете ми! Не! Всичко зависи от този момент. Не! Fuck you, man! Fuck you, man! Fuck you, man! Поредната загуба. Доста добър мач стана. Признавам. Ама загубихме. Накрая изиграха много добре ситуацията и той ни набута гола. Отдохме си. Имаме право на още две загуби, ако не изпадаме още по-надолу. Така че... Пичове, трябва да спечелиме! Не, не ми взимай буста. Нямам буст, нямам буст, нямам буст, нямам буст, нямам буст. Как я изкарал там, бе? Траба! Пак. Пак. Лошо. Майната ти! Не, брат! Добре, бе, брат. Съни! Ебата и се спаля, тип. Пази се, бе! Брат, ако се беше мръднал... Така. Да оцелихме вратата. Уху! Браво, Уолфи! Пази се! Ема ти удара! Няма гол! Това беше от воле! Не! Фак. Добре, добре, добре. А, брат, аз мислях, че ще оцелиш. Ей! Нарочно. Фак, бе! Чисти! Само така. Айде сега.
нямам късмет. Гол! Йес! 2 на 0, бичес! 2 на 0! Не! Край! Садфейс! Този път вкарах! Този път нямам пропуск! Само така! Мачкаме! Уля-ля! Дай, бро, ти си! Ти си, аз съм накрая ние на бутаха. Е, баси шит мача. Гол след гол. Брат, давай, давай, давай. Много му е голям буса на това, бе. Бас, чист багер. Аре, брат, изчистивам. Само ми е дал удобно напред да спринтирам и да вкарвам. Лекичко я докоснах само иначе, ако я бях изпукал. Брат, върни ми я! Брат, върни я! Не бе, вие си попречихте! Е, затова принципно много не обичам да им помагам или те на мен да ми помагат, защото понякога ми пречат. И аз на тях. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тука... Брат, разкари се! Ще успея ли да засека? Далеч! О, ля-ля! А така! Победата този път е наша. Брррррр, чака-чака-чака-чака. Брррр, чака-чака-чака-чака. Беше... доста напрегнат матч. Все пак успяваме да се задържим на третото място. Само че нямаме шанс за сега за първото, но все пак накрая знаете, че имаме финали, така че имаме още два клипа и следват финалите, така че хора, надявам се да ги очаквате с нетърпение. И това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, харесало, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден, Бори Чаксмен, ще си ме следващия клип. Чао!